Галин Цоков. А сега към обещаната новина и коментара на премиера Николай Денков преди началото на днешното заседание на правителството. Нека чуем. Днес е последното заседание на Министерския съвет за 2023 година. Използвам случая да поздравя всички български граждани за празниците, които честваме около Рождество Христово, Коледа и Нова година, и да пожелая на всички една много по-успешна 2024 година. Днес имаме още един повод за празнуване. След дълги и сложни преговори постигнахме принципно съгласие с Австрия за приемане на България и Румъния в Шенгенското пространство. В началото за въздушните и морски граници. Австрия пое ангажимент да продължат преговорите за отваряне и на сухопътните граници. Тези преговори ще са съчетани с съществена подкрепа от страна на Европейската комисия за защита на външните граници на Европейския съюз с Турция и Сърбия, за да намалим притока на нелегални мигранти към Европа. След 12 години, без особен напредък по темата Шенген, днес може да се поздравим с този безспорен успех на българската държава. Пожелавам весели новогодишни празници на всички, а след заседанието на Министерския съвет, заедно с вицепремиера Мария Габриел, министра на вътрешните работи, господин Стоянов, ще слезам долу при вас и ще представим допълнителна, по-подробна информация, от която сигурен съм, че имате желание да получите. Благодаря ви. Премиерът академик Николай Денков с вече потвърждение на новината, че след дълги и сложни преговори, както самият той се изрази с Австрия, България и Румъния ще бъдат приети в Шенген по въздух и вода. След 12 години днес можем да се поздравим с тази новина, каза премиерът, и очакваме подробности за новината малко по-късно след заседанието на Министерския съвет. Ние имаме готовност да ви предадем